Добре. Оги, Оги, заповядай. Ето, пак днеска тренираме, искате да благодаря. А вашите къде си? Искате ли? Хайде, давай, кажи ми, искам карта. Искам карта. Кажи, господин началник влак, казай. Къде искам? Ето, що ми искаш? Заповядай. Няма да се дуалираме, защото е много тясно, но после ще ви науча на разни неща. Твоята карта добре на широко и запази. Иначе сега е много тясно и сино, ако си любопитен, ще отворим една, за да я видиш. Искаш ли? Да. Само ми изчакай да се връщам да отворим една. Става ли? Супер. Чакай да те